Слава на Господа, брати и сестри, много съм благодарен на нашия жив Бог. Църквата знае какво съм преминал чрез тези години, докато ставам на 33 и 34 годишни. Повярвал съм в Бог преди 18 години. Не искам да плача сега. Искам да свидетелстваш. Преди 18 години бяхме още деца. Брати и сестри, чрез любов съм повярвал в Господа, ожених се в Христа, имам 2 деца. Обаче минаха някъде 10 години, работех в една фирма качеви. Обаче както правим един навес, се хлъзнем от навеса и, брати и сестри, с глава надолу. Пред целия обект имаше пръст, само един камък, много голям камък, и аз падам върху този камък. И аз още когато съм паднал, брати и сестри, с главата надолу, ръцете ми се изчупиха, тук носа ми се изчупи, затърсение в мозъка имах, колената ми ударят в корема ми, ципата в корема ми се пръска. Черният дроб беше засегнато, далака беше скъсан, белият ми дроб беше засегнато, като, не знам, така казват, и белият ми дроб бил ударен. И, брати и сестри, са 46 шела съм шит, вънкашен и вътрешен. Това означава някъде 90 шела. И лекарите си дигнаха ръцете. Просто казаха, за той момче няма спасение. Каквото направихме от нас, направихме. Значи аз от тук до тук бях и цял умрял, брати и сестри. Само едни крака имах здраве. Ръце, глава, всичко натрошено. Седно съм катастрофирал. Хората така казваха, че съм като... Те не знаеха, че съм паднал. Те знаеха, че съм катастрофирал. Когато слязах от реанимацията. 3-4 дена съм бил в реанимацията и някои лекари казват, момчето дето катастрофирал. Пък аз казвам, аз не съм катастрофирал, аз съм паднал. Така ли кажа? И, брати и сестри, предоставяха нужда за мене тогава. За 10 дена Бог ме е възстановил цяло. Това е за хората невъзможно. А за Бог всичко е възможно. Невъзможното прави възможно. Брати и сестри, преди 3 години ми се изкриви устата. Изкриви ми се окото. Лечи ли са нещо? Когато Бог има план с някой, нали, това са изпитания в нашия живот, Бог допуска, но и ние трябва да се доближаваме към Него, брати и сестри. Това е най-важно. Верните в Христа трябва да стоим до края. Не е важно кога си влязъл, а важно докъде ще стоим. Дали ще може да стигне в финала. Някои достигат до финала, измарят се и падат. А ние трябва да преминем лентата. Това е най-важно при нас, брати и сестри. Не е важно годините колко сме траили в Господа. Може един да се покае днеска, утрешния ден да идва Господа на земя. Годините за нас нищо не. Бъдете благословени, Бог да ви благослови.